Само да си кажем се така. Това сега ще ги сложим на фона и ще ги ставим. Те са направени така. Ма нямаме олио. Ще ги сложим с вода. Добре, става ли? Не. Еми като вчера. С вода ги не искам. Ема иначе па не са, като не са с олио, не... Ай, това е моля. То е. И що го настигна? Мани яла с нази за 5 минути и после ще си дойдеш. Бе, не искам да си дойдеш с нас. Не искам. Аз па искам. Пускам си гъста и си легам да... Нема какво пускаш гъста, всичко аз съм го изпекла. Чакам мемо. Айде. Вкарвай на това. Къде ще вкарваш? Къде вкарваш? Не вкарвам, излизам. Че то не мо мине от мен. Кьорав ли си, че не мо мине, Само ли да вкараш? Вкарам, ама нещо. То ще ида само да вкарам чушките, да се виж и да се скидат. Ама не искам нищо, ма.